Добър вечер и добре дошли на поредната изложба в галерия Ларго. За нас тази вечер е двоен празник, защото освен нашата 16 годишнина, която отбелязваме днес галерията навършва 16 години, ние избрахме тази 16 годишнина да я отбележим с една изложба на едно от най-знаковите имена в българската съвременна живопис и графика, и това е варненецът Георги Лечев. Тази вечер ние го представяме с самостоятелна изложба живопис и графика. Първият художник в галерия Ларго, на който предоставяме и двете зали на двата етажа, защото той го заслужава. Изложбата се нарича Пътят и ще ви разкажа за нея и за нашия дълъг и труден път, докато я реализираме. Но преди това искам да кажа добър вечер и да благодаря за присъствието на областния управител на Варна госпожа Андреева, на заместник кмета по образованието и култура господин Павел Попов и на директор на дирекция култура Светлана Георгиева, които уважиха събитието, и то не толкова заради галерия Ларго, а заради този страхотен художник. Макар че, разбира се, нека да не съм скромна, мисля, че и заради галерията. Този проект всъщност стана възможен, беше реализиран благодарение на Фонд култура на община Варна. Искам да го подчертая, защото в дългото съществуване на този фонд и в неговото развитие в годините нещата са били с голям или по-малък успех, но от страна на финансиране, но тази изложба и този каталог, който беше реализиран благодарение на Фонд култура на община Варна, беше един от първите проекти, писани от нас, а ние сме писали доста проекти, защитавали, който беше изключително добре финансиран, и благодарение на това ние направихме този страхотен каталог, който всеки от вас има възможност след това да разгледа и дори да си закупи и да си вземе автограф на вътрешната страница от Георги Лечев. Защото в този каталог, изключително луксозно издание с много добро полиграфично качество, на 80 страници, е представен дългия творчески път на Лечев. И този път минава през Вулкан, минава през неговите яростни години, през неговите години, в които рисува Безкрайното синьо, и стига до днешните последни картини в неговото творчество. И в каталога ще разгледате не само тези 4 негови творчески периода, ще разгледате творби, които са репродуцирани, които отдавна вече не само, че не са в неговата ателие, те дори не са и в България, дори не са и в колекциите на Национална галерия или на Софийска художествена галерия, са някъде по света в световните музеи. Защото Георги Лечев е едно от имената в българската живопис, което е признато име не само в България, той е и почетен гражданин на Варна, има награда Варна, има гран-при на Биеналето на графиката, има орден Свети Кирил Методий, първа степен за принос в културата и изкуството, но неговото име е признато и в чужбина с изключително много международни награди. И от най-престижните биеналета за графика, включително и Екслибрис, и включително и награди за живопис. Започваме с началото. Началото, то е представено и тук в каталога, с неговите години в Вулкан. В зала 2 на галерията на долния етаж вие ще видите и ще разгледате една изключителна селекция от графики, показвани много отдавна, прибрани в колекцията на семейството, които дълго време не са стигали до очите на публиката, така че насладете им се, които графики са сътворявани, част от тях още в далечните 74-76 година. В времето на Вулкан Лечев е изключително не само продуктивен, не само интересен като автор. Аз днес налеках неговото поведение като човек по време на интервюто ми в Радио Варна. Той е арогантен. Към кого е арогантен? Слезте долу и ще видите към кого е арогантен. Той е арогантен към тогавашната система. Той е изключително с една смелост и арогантност на младостта на тогавашните му години,
защото това е 74-та-5-та, той е над 20 години, може би, малко повече, така или иначе с смелостта и арогантността на младостта, той жули, той обругава тогавашната система. Не случайно, той не иска да го казвам, обаче аз го казвам винаги. Не случайно в това време графиките му са свалени от изложба. След долу, вижте графиките, ще разберете защо. Особено ето тук на стената има една работа, която аз не бях виждала дори когато подготвяхме каталога. Той ми я донес като специална изненада и за мен, и за публиката. Особено тези, които са репродуцирани тук в Династия, Резерват. В тях виждаме една дисекция на тогавашното време. Една дисекция на тогавашното време, която е смела и която ни зашлевява в лицето с истините, които той е видял за тогавашните и функционери, тъй наречения зрял социализъм. И тази система, която е мачкала малкият човек и го е сравнявала с земята, и той за единия хляб е бил готов да стане зад тия железни, сам да си сложи решетките. Това представяме ние в каталога. Аз бих разказвала още дълго, но ето той Жоро ме побутва да престана и няма да разказвам повече, затова разгледайте каталога, разгледайте и графиките. Във втория период, който отразяваме ние тук в този каталог и който вие ще видите репродуциран на стените на галерията в няколко творби, това е тъй наречения му яростен период. Яростната драматична живопис, която е през 90-те години и долу-горе до края на 90-те работи той там. В този период той е не само яростен, той е изключително експресивен. Цветовете му са сурови. Картините му са като едни ярки, избухващи звезди, които сякаш разбиват материята и след това я събират отново и я изпълнят на платнето. Ето на тази стена там отсреща ще видите композицията в червено и черно. Тя е точно от този период. Вижте колко са сирови, колко са силни нещата му. След това, след този яростен и драматичен период в неговото творчество, в началото на новия век и на новото хилядолетие, той го отбелязва с една знакова изложба, която се нарича 2000 светлинни години в синьо. И ето тази картина тук зад мен е от този период, от тези години и от този така наречен син период на Георги Лечев. В следващите 10 години той свори в бяло и синьо, роден тук край морето, цял живот от съвсем от невръстна възраст съзерцавал не само морето и небето, тяхните взаимоотношения, преливането в хоризонта от едното синьо в другото синьо и претворявал ги. Тези години, тези може би около 10 години, в които той твори в синия си период, той е един поет, мечтател и изключително наситен със светлина. Както ще откриете и в част от тази работа, ето този период, тази работа. Долу на долния етаж в колекцията с графика ще видите графики от тази колекция 2000 светлинни години. Нека да разкажем на хората. Не всички знаят. И така в този период той просто е безкрайно поетичен и красив. И накрая, последния период от творчеството му, който в момента тече и до сега, той започва някъде около 2010-та, ние го наричаме апотеоз на живота, той е представен много добре репродуциран в каталога. И в тази вечер на стените ще видите поне 15 картини, които са от последните години. И в тези вече картини Лечев, той е човек, който е започнал да претворява красотата на всичко около себе си, най-вече на природата. И това, което той често казва, е, че иска да предаде светлината, красотата и енергията на природата и тези в своите картини и чрез тези негови картини да не направи по-добри. Така че, разгледайте каталога, насладете се на картините, а сега давам думата и на самия него. Ами след всичко, което чухте, приятели, аз съм и така емоционален в момента много от това, че ви виждам, с което ви казвам още веднъж, добре дошли, че се видяхме. И Господ да ни помага не само да се виждаме на една изложба, а да се виждаме дълго време, за да съществуваме заедно и да се радваме на красотата, която ни заобикаля. Радвам се да ви видя с много любов и много чувства. Ви го споделям. Аз съм артиста, който това ми е достатъчно да ви кажа, че ви обичам.
Благодаря.